Това е моята мотивация да се развивам всеки ден. Над 180 000 млади българи не виждат смисъл да правят каквото и да е. Влез на страницата във Facebook, посоката избиращи и качи своето лично мотивиращо видео за смисъл да се работи и учи. Аз се казвам Кристиан. Аз съм Мила. Аз съм Владимир Георгиев Колев. Аз съм Ива и съм на 5 години. Аз съм Огнян. Здравейте, казвам се Седев. Здравейте, аз съм Дени Соколов. Александър Мачен. Искам да ти споделя в какво вярвам. Да правиш само онова, което истински харесваш. Образованието е най-ценното нещо в живота и чрез него избираме посоката за реализиране лично и професионално. Не спирай да опитваш, не чакай, бъди първи. Избери да останеш в България и да намериш или да създадеш своята мечта на работа. Ние сме бъдещето на България и ние я градим като държава. Започни своето бъдеще днес. Ти заслужаваш да можеш, да бъдеш, да работиш, да си щастлив. Крайна сметка. Все някога ще дойде. Няма нещо, което не можете да постигнете, ако имате желание. Посоката е само една. Тя е напред. Учете, работете, готино е. Има нужда от вас. Прави своят избор. Посоката избираш ти. Здравейте, приятели! България е едно страхотно място за живот. Аз съм избрал да тренирам, уча и работя тук. Ако искате, покажете защо сте го направили и вие. В линка над мене. Посоката избиращи.